Стоп! Аз съм тук зад него, уби го! Ето, тук. Ей го шупара, ей го. Ей го. Браво. Браво. Супер. На кое? IQ take it. Това не мога го и кажа. Директно Карл се върна. Дай една цигара за малко, бе, да, майка му дел, че съм забрал цигарите и си ебам майката. Защо не стоя на ръба? Не можеш го метна на гръб. Я ви рекам 100 пъти, че тук ще ме. Кой на светен, тук има пустия, той седи тук. Тук има пушка тук. Обаче, Роско, седи, да и го приди. братовчетката е голяма къде влика, Сутринта е барнах по задника. Здрава. Все такива къде ме даваш? Боризе. Няма ли си това пари? Да мре. Това е много зло. Конят е тук сечеш отдолу. Добре. Значи може да ти пъти от тези да учини, може да ти пъти от други. Добре. Чакай. Айде! Айде! Няма ли бой сега? То не е в крот. То не е като ваша. Там долу ще отидем и ще хванем. Всичко, вари си дипа. Там долу ще спрем се застане. Анко, ти нали се нуса? Поня! Кой беше? Ама не притуй дърва, Стефане. Ще ги пропусна. Нищо, като случи три човека обрежки. Росене, какво да снимаш? Да не ме провокираш.